И на брой са 12. Стигна се съвсем случайно за мен. Имаше една спирка в училище Христо Ботев, което беше за дечица, пътуващи по селата. Беше за ненамерен вид и решихме с тогава кметът Съпков да я нарисуваме тая спирка. Училището се казваше Христо Ботев и направих с Христо Ботев. И хората се вгледаха в нея, хареса им много и вече реших, че има толкова запустели спирки по селата и просто вътрешно ми дойде идеята, че може да направим нещо интересно за тези спирки, за селата наши. И се започна с една бригада от трима човека, железари, бояджи, те укрепиха спирките, ремонтираха ги и аз започнах да ги рисувам. Започнах с Васил Левски, започнах с княз Борис Михаил, с Симеон Велики и във всеко село възторжената селени просто ги очарова това нещо и беха изключително много доволни, беше като празник на селото, когато ги завърших снимките, идваха масово женици и старци да се сниман, да се снимаме там на спирката и просто беше ми много приятно. Сега направих и две спирки в ромските махали, като ме му опрекваха, че те ще бъдат унищожени рано или късно, но аз взех едни мерки мои си лични, събрах циганчетата от махалата, дадох им четчици, боици и им казах, вие ще рисувате това свече тук, така, така. И те се приобщиха към тази кауза и мога да се похваля, че това са най-чистите и хубави спирки, които съм правил сега в нашите села. Последното нещо, което направих и за мен е изключителна гордост, е стената на славата в село Игнатица. С кмета Иво решихме да направим една стена и да увековечим едно забравено име в нашата история, името на най-младия Ботев четник Александър Чендов, 16 годишно момченце, което е дал живота си за България без никой да знае за това нещо и то поради факта, че той е зверски убит от наши български овчари. И не му се даваше гласност за това нещо. Направихме спирката, направихме възпоменателен митинг. За пръв път хората видяха образа на това момченце и изпитах абсолютно удовлетворение от факта, че заслужено той застана на своето място в нашата история, това младо дете. И така, спирка по спирка, спирка по спирка. Предпоследната ни спирка също много така вложих в нея идея и патриотичност. Направих една фантастична спирка в село Брусен, вместо Царе и Възрожденци. Реших да изографисам един от най-успешните български генерали за всички времена, генерал Владимир Вазов. И словото на английския министър на войната, който казва «Свалете знамената в Лондон, минава героят от Дойран, генерал Вазов». Селените толкова заобичаха този портрет и тази спирка, че решиха да сключат като че шефство с паметта на генерала и всека година ходят на Рибарица по случай годишнината от смъртта на генерала. И така, година по година, спирка по спирка, позапълних така селата с тези нещица и хората ме познават навсякъде. И аз съм удовлетворен.